Тук има... не, на наш път на кораба. Има много неща и много хубаво. Който иска да дойде. Ой, как добре. Много е добре. Да, рицаре. И да. Говори ми, хайде, говори ми. Ама, добре е, нали? Да, много е добре. Тези животни са много добри. За сега, де. Но да. Но добре, че майко мило. О, какво правиме? Да, чайко? Тук капитанския кораб. Ми сме вече убили. Ние сме вече убили този кораб. Кой е този? Кой? И сега ще види как взривяваме бум и го взривихме. С магия. О, майко! Ето Украина я. Така всички наред. Приближи го. Приближам се. Ето Украина. Държат всички. Шефове, икона се бие. Сега да ви покажем другата страна. О, ето не. Ето го черепа. Умрелият череп. Давайте кучица и козлета. Да бъдеме на добрето. Не. Аф. Чайко. Майко мило. Стрелиците. Те са най-добре. Стрелят по дърветата и конниците. Покажи и другата страна. О, отивате да биеме. Тази страна е тази другата. Не знам. Тази страна е... Тази страна е Машта. Който я познае, да каже сега в коментарите. Аз съм. Шефа е там. Ето го и шефа. Той гледа да не идва някой или някакъв лош да избие неговата крепостта. Той гледа. Но много добре. И гледа. И просто ги застреля. И трябва просто. Не. И сега ще видим. О, не яш мене, окуле! Ще те убия! Много ми се хапва! Ще те остана до половината и просто ще те оставя. Кажи. Ей това. Ей така направи. Ей така, за да се виждат ей това от... Ей там. Разбрали. Ей така трябва. И сега ще видим от вътрешното. Да видим как ще влезнем. Господине, как ще влезнем? Не знам, аз съм вълшебник. Но ние сме тук и нашия дракон ще ни помогне. И нашия екипаж, където ходи към тях. Но да, ще бъдем на чик. Но пък ще убият приятелите ни и всичко. Но имаме още един екипаж. Ето там. Ето го, ние сме капитани. Да, сега отиваме. Залазим. Мой. Аз съм с куката. Ето там.
Ето, поближаваме, защото да го видите. Сега Денил е ето там отстрани. Ей там. Ето го. И отплаваме.